снимате. Здравейте! И здравейте, мили милинки! Аз съм Остава. Кила Боси Боси и Аз съм робот Z. Аз съм той Кицоджа. Фиче, тук е Кицоджа 15. Да, аз съм снимам много поредици, сигурно ме знаете клиповете. Сан Андреас Need for Speed и такива глупости. И играем в един сървър за купена версия. Да, точно. Хайпето ще е в описанието. Ага. Тук е, не го И знае. играем The Dropper. Така. И чакайте, вижте ми якия скин на Хилобранчи и Ендърменчи. Всички не е як, ма добре, айди, както казваш. Всички сме спрали скиновете. Да. Да. Хубаво, Madness. Ай, сега се изчакаме. Сега, дами и И да господа, знаете, че Отиде. аз имам като знака. за първи път, всъщност не за първи път, за милиардния път играят това. Обаче съм го забрал, защото го играх като на 3. В смисъл, като открих Майнкрафта. И братовчет ми го показа и аз почнах да го играя. И аз Падах, съм падах. като палачинка. Да Аз... знаете, че и те снимат. Да, и аз не мога. Аз нямам много поредици, защото не обичам особено да снимам, но днес, заради моя приятел, който имаше рожден ден, денче, снимахме клипче, защото ме изнуди. Какво ти рожден ден? 12 баклави и 12 часа. И аз пак умрях. Еми аз умирам като знака, защото съм някакъв мега тъпия на мега... Чакай сега, не ти обижда знака. Не ти обижда знака. Аз сега се качера по... Ами аз не обиждам знака. Аз само леко се прибивам. Да, ти се размазваш като палачинките. И в другия клип, Ще снимаме Dropper 2. да, ще взема да Ако добавя. има... Ако ни фейлним, ще има друг клип. Моля ви сега, ако псуваме, нали, не искам да пишете, вие сте мега нубърци, защото ние не играем по цял ден Майнкрафт, не дъним. Ние учкаме повече, да знаете. Направо, учкаме за И Форест. утре последния учебен ден. И се кефим като за световно. И затова направихме клип. Да, хора, ако фейлваме като козим, няма да има втори епизод. И моля ви сега, напишите в коментарите какво искате да играем и ако е нещо в сървър да дадете IP-то. Става ли? Да, или ако Няма искате честно, да има Форест. някаква смотана табелка. Ето сега ще ви покажа как ще взема диаманта. Ето. Значи, колко хубаво изглежда, не блестящо диаманта. Много нереалистично, дами и господа. Просто И нямам на да... тях не им харесва Майнкрафта нещо, защото вече играят The Forest и... Ама и ти играеш, нали? Ние отмръзнаме, защото се спомних за купената версия. Али пишете спалн кожа. Да, пишете спа, нямам там, мърза. Те, И отиваме на фаул. фал. Ще вас мача, Те. да казвам. И това е нещо, който съм филвал. И ето Но пак пък филвал. ти... Мина ръко. Просто на Хора, аз умирам като бог. И ми то аз не. Аз умирам, аз не умирам като Исус. Аз съм като... Yes, аз го минах. Ти умираш като пич Зоджа. Аз не умирам като Исус. Аз смета се минавам мапче. Да речем. Така, Че го минаеш, кой не го минава, ама? искам да те питам, ще правим ли още поредици на някакви клипове? Ами може да, на The Forest примерно. Хора, искам да напишете отдолу дали искате да играем джъмп някакъв, да играем на оцеляване или нещо такова. Хора, обаче името ми не е Kid Soldier 15, ами ще го откриете. В смисъл, пробвайте с разни други неща. Не се пише Kid Soldier 15, ако искате да знаете. Скришно ми е това. И ако някой иска скайпа, ами няма да си го дам, защото си го дадах на един и вика: о, какво правиш? Ще ми инсталираш ли една игра от Steam? Примерно като The Forest. Ще ми я вземеш ли? Аз мога да си кажа скайпа, но искам предварително да ми напишете на колко ще години.
Да. И дали гледаш много. О, мага, това е много тъпо. Това не е задължително, ама... Да, само искам да кажа, че на колко си години. И не лъжете. Защото ако разбера, аз имам хак, с който мога да ви хакна компютъра, да знаете. Дай да ви вкарва 5000 вируса. Тъй, че внимавайте в маслинката. Така да кажа. Линката. Внимавайте в малинката. Така, Бай пише малинката, няма ли да го ми неща, бе? Мина го бе. Айде, пиша спаун. ох, как са протаних. Карай. Отидете на мидъл. Аз на мидъл съм пълна скрипт. Аз пак не ми дал съм добър. Аз на 3 годинки 3 пъти паднах. Мина го. Ами, мидъл е съвременно като първото горе-долу. Не е баш много, но... Хора, да знаете, че аз не съм пишал робот Z в... Гошо, къде фъкнаш? Ела бе, тук е диаманта. Не искам го вземам тъпя диамант. Диамантите ни ви трябват? Да. Само ми дават някакви тъпи точки. Да знаете, пиша спаун. така. Айде на следващото парсух, много лесно това. Да. Само да кажем, че този човек, както се каже, как беше AG Killer Boss, той е много зле в джампуите. Ох, много. И не искам ето, да пише аз се в размазах коментарите. като коза във водата. И вижте, имат две такива. Две колички. Да, аз нацелих и там един. Хора, да знаете, аз съм най-добрия сред тях, Да. Уше. И аз сам съм забравил скина. Да. Искам да ви кажа нещо. Значи, лайкните това видео, за да правим още видеота. Да. Да. Искам да гледате как играят и знака е Хари. И да не сравните. Кои са по-добри? Да, кои са по-добрите. Искам да правите сравнение между нас. Това е важно за нас, като бебетата на големите хора. Колко пък да е важно? Те, ама, нали? Чаках толкова. Дайте. Гошо, виж какво модирана количка, аз влизам направо в нея. Брам. Аре бе, батка, Killer Boss, няма ли скоро да го видиш? Ами, не мисля. Абе, Килер Бос е тук. Е, тук се беше размазал като палачинка. Е, тук. Мисля да говорим някой път на Жан да му казвам истинско, на AG Killer Boss да му казвам истинското име, защото е много дълго името. Еми, Killer Boss само тогава. Не мога ли да ти казваме истинското име? Аре бе, моля ти се. Бе. Абе, може. Моля ти се. Ще Мал- се разкрием самоличността. Добре, айде. Аз ти казвам истинското име. Тодор, айде Тодор. Ага, не е Тодор, ма... Истинското ми име не е Тодор. Моето Беше. истинско име... Моето истинско име е Георги. Да, на ония там... Къв беше? Робот Z. Не на робот бе. На... Kid Soldier. Kid Soldier е Денис. Абе, няма, аз ще го кажа. На мен ми е Денис. И той мрази да го наричат Денис, защото в градината го плашили с някакво кученце. Абе, да не са майка ми, баща ми, че да им казваше. Значи. Кажи им как бяхме на Тасос на морето, как хубаво си прекарахме. Какво че Тасос бе? Ние двамата... Скажи цялата ми история, ако искаш да разбереш. О, фаре бе! Айде по-бързо го минай, това е Аз го минах, Сани! бе! Аз го минах, сега съм на Картайн, бе! У мен. Що не изчакваш? Ами, защото забравях. Ето Картайн, мега майн минал Картайн. Що не казваш, бе? То полица направо. Картайн го минах. Извини, сега ще ме изчакаш. Извинявам се за псовните. Между другото. Изчакай, О, как запударих. Ма! Мам. Виж го. Денис, няма да цензурирам думите, само когато чуеш, че казвам глупост, казай пъм! Да, Да ама... пробваме. Мам! Не дей казвам с игра и с Майнкрафт. Имаме само един въпрос, защото не сме толкова навътре в YouTube. Искам да кажа, че ако има глупости, дали могат да не изгонят нещо от YouTube или нещо такова? Не Не, може. Знака като постоянно през 5 минути посува.
Не обиждайте хубавия знак. Кое му е хубав? Скина му хич не е хубав. Отивам на сам closed. Ама сам клоус аз го пусна хора. Не, няма да го пропуснеш, ще го минем. Жани, спри камерата, докато го минем. Да върнем като такова ме. Ще върнем като го минем. Съм клоус, аз ще го мина, без да спирам клипа. Да, бе. Ще ми ще набавят шортите. Ай, взема диаманта от карта им. Извинявайте, ма лека по лека се превръщам във вълк. Що съм вампир. Защото... Хорца? Омага, Venom Дехтър 2004 е в сервера. Тръм го на пауза. Робот Z, ти мина ли това е? Да бе, минах го отдавна. На дет. Да, хил минах. Дет мина ли го? Защо пускаш хил? Дед, изчакай малко. Върни се, Жани, върнахме ли се? Да. Айде, отивай на дед. Хола, чакай, Жани, не от тука, не от тука. Има по-яко място. Ела от очите. Скилнах. Да, това е яко. От клюпачите. Ами пуснал съм клипа, да знаеш. Абе, човек бе. Ела тука, има една дупка и тука. Жани! Ела зад вас съм. Ей тука. От съм мяташ. Ох! Ден съм много стъп обаче. Не ме наричай Денис. Сори, обърках ти. Объркам името. Това биш най-тъпто оправдание, Кой което се казва Тодор, бе? Тодор, направо. Да, Тодор. Ох, как за протени на ритна палачинка става. Кой ме Фил, бе, аз ще да съм на последно място. Жани, ти ще да спечелиш. Аз тук ще се продъня просто. Наполовина за че аз съм спарт. Добре, го. Мина го! Да, много. Дай да видя, искам да ме изчакаш. Напитах спам вече, ще го видиш на клипа. Ще такова. Бедро. Ме изчакаш. Сори. Порто! Мина го. Ох, Аз яс! съм на бедрум и ва чакам. Ай, кита няма го. Изчакай на малко де, че Чакам ва на бедрум, де. Ясна иде. Не се взимайте най-движен, не ви трябва. Да. Да, тия тъпът са го измислили. Аз ще го мина отгоре. И може Без такива. Ще го минем както трябва. Добре, бе. Дади, аз ти отгоре го минавам. Добре, бе, добре. Не отгоре като се минава на свестни хора. Аз пък да си слезна по стълбички. Опа. Жанянка, бабка. Абе, снимам, бе. Какви чуми по 12 лет пъти, че снимаш. Не съм го спирала на пауза. Награда ли да ти дам? Баба ли да ти дам? Кой ти дам? Деда, Една баба му стига. Бе. Моля те, моя любов. Аз почти минах това. Бедрома по истинския начин, не да полянките. Щитка съм метнах. Да приемем, че го минах. Виждах. Приемем, че го минах. Така, аз умрях. Много се изнервя. Айде на Кулърс. Колорс, не колорс. кой не може да чете са? Colors, това какво би... това. Не Колърс, Колърс. Кой може ще ви? Ох, как го потъних. Дали му го заболяха? Мина го. Аз не го минах. Защото си трагедия. Мистер Трагия. Да спи не минал, да, защото ожаднявам. От толкова много викам. Отида... Аз не. Между другото, робот с ръката ти, по-сивото се показва среден пръст. Добре, ама преди се едно имам цици хора. Да.
И на на мъджици, цици на мъджици. Може скинът да е женски, бе. И отпреде човек, и отпреде на по-бялото, от по-белите сиви блокчета, се едно, че покаже среден пръст. Да. Да знаете, само искам да ви кажа, че ми е много тъжно, че свършваме училище. Много ми е тъжно. Що? Не пък. Много ми е тъжно, че свършваме училище, бе. Човек, направо ще се разрева, бе. Разбираш ли каква болка имам, бе? Направо умирам от тъжност, бе. Направо, бе. Мене човек, Защото не сме събрали всичките даймонди. Знаеш колко ми тук? Те може някой път да го направим това, обаче може и да не стане. И Вие тогава та... може да го минете по стъпките на пича или по стъпките на нуба. или по тактика на Саскоша. Да. Така, хора, ние вече може би ще свършим като това момче и Killer Boss. Си умини левелчето. И ще кажем чао и ще снимем друг клип. Надявам се този клип да ви е харесал. Ще снимаме втори клип, ако не пиша пъти в чата. Надявам се да се абонирате, да изключим път за клипа. Вижте ми някакви скрини, че да ще снимам. Бамс! Надявам се да се абонирате, да изключим път за клипа. Може да дайте пишки. Надявам се абонирате, да изключим. Добре, това вече заприлича на запис. Надявам се да се абонирате, да изключим път за клипа. И чао! Бижу! Дайте ли да снимате клип? И хора, ще се видим другия път. До